Здравейте, драги приятели, скъпи предприемачи, маркетинг ориентирани хора. Аз съм Илиян Маринов от Flashgate и днес ще отговоря на въпрос от наш последовател, който е следния. Възможно ли е брандът да има няколко лица? Понеже не съм попадал на такъв модел, но според мен той крие доста плюсове, разбира се, има и скрити минуси. За да създам малко контекст, става въпрос за това, че когато покажем лицето си като лице на бранд, в случая нашата фирма Flashgate, която се занимава с създаване на оригинално съдържание с цел маркетинг, аз си показвам лицето. Имам си стратегия, чрез която привличам клиенти. В момента съм пред вас и ви давам един истински съвет. Това е част от моята стратегия, но аз показвам лицето си, за да изградя малко по-силно чувство на доверие и на близост, за да може, ако на теб един ден ти хрумне, че имаш нужда от нашите услуги, да ти е много по-лесно да хванеш телефона, да ми се обадиш и дори като ми чуеш гласа, ти вече да го познаваш и да се чувстваш все едно, говориш с някой, който вече познаваш. Окей, това ми е стратегията. Но за да мога да изпълня тази стратегия, аз показвам лицето си. Съответно, въпросът е, можем ли да бъдем две лица? Мога ли аз да съм тук и тук да има още един човек? И по този начин да представляваме бранда си и да използваме лицата си за маркетинг. Отговорът ми е абсолютно да, но както самия човек каза, Тодор, се казва между другото, много често коментира, има си плюсове и минуси. Аз също познавам, всякото се мисля, минимум два бранда, които са две семейства, които използват лицата си за маркетинг. Значи, мъж и жена. Ако един от тях липсва, целият бранд е различен. Особено при едните, просто не може да функционира, защото те трябва да са двамата. При другата двойка, която познавам, да, може само едното лице да се показва, лицето на момичето да се показва онлайн, докато момчето работи зад кулисите върху маркетинга, примерно, или обслужването на клиенти, но не само, че е възможно, но то се използва. И е много силно, защото вижте, примерно, колко двойки има влогъри, които качват видеа, особено американци, в YouTube и просто се документират живота по интересен начин и хората ги гледат. Съответно, ако аз харесвам някакъв влог, някакви YouTube видеа, но там има и мъж и жена, е много вероятно аз да се идентифицирам с мъжа, защото съм мъж, но да можем заедно с жена ми да гледаме заедно тези видеа, защото пък тя се идентифицира с жената. И просто ние сме една двойка и те са друга двойка. Та, има много плюсове. Какви са обаче минусите? Прощайте, още един плюс. Ако са наети лица, ако им се плаща, за да бъдат лица, на мен ми се плаща да бъда лице на някои брандове, няколко едновременно, на мен ми се плаща. Тъй като съм само аз в всеки един от тези брандове, ако ме сменят, реакцията на последователите им ще бъде леко агресивна. Ще кажете, къв е той новия, как дойде така от нищото, къде отиде той стария, дето свикнах с него и ми беше готино, сега този новия коренно различен човек с някаква коренно различна стратегия или различно държание би създал объркване в аудиторията, в публиката. Съответно, по-добре е да има две лица, ако са наети, така че, ако един човек се откаже, да може неговото място да се запълни с друг, но да остане с другия човек, за да може да допринесе за стабилността на интереса и на уважението на публиката, просто да стане една по-плавна транзиция. Или, ако бранда е решил да използва едно лице, да се подсигури, че това лице работи сериозно. Или иначе казвам, че няма след 3 месеца да напусне и да си каже, ами аз всъщност вече не искам да се занимавам с това. Защото тогава става проблем. Това е минуса. Много добре работи, когато са две лица, но както казах в самия пример, са семейство. Мъж и жена. Понякога работи добре, когато са съдружници. Да речем двама мъже.
или пак могат да бъдат мъж-жена, или две жени. Въпросът обаче е, че когато са семейство, има една такава нотка допълнителна на близост и на, можем да кажем, романтика, която спомага още повече за нещата. Докато ако са съдружници в една фирма, съществува опцията след време да решат да се разделят и единият да откупи, примерно, половината фирма от другия и да остане само той. Объркване. Пак, объркване на последователите. Хората са свикнали с едно нещо, трябва да им се дава това нещо. Защото ние хората сме животни на навиците. Ние просто обичаме нещата да са както са били винаги. Това е нещо лошо, по принцип, особено за нас, предприемачите, които искаме всеки ден да измисляме нещо ново, да правим нещо ново. Но за нормалния потребител е нормално да си иска едно и също нещо всеки ден. Знаете, хората се прибират от работа, правят едно и също, вечерят, сядат при телевизора, гледат едно и също предаване, гледат едни и същи филми, едни и същи сериали. Това е навик, който, ако се използва добре, е много мощен. Съответно, удачно ли е да се използват повече от едно лица в маркетинга на един бранд? Абсолютно да. Просто трябва да се вземат под внимание тези детайли и тези рискове, които с времето могат да се окажат една доста кофти клопка. Брандовете, които аз познавам и работят примерно двама души в маркетинга и се показват публично, това са хора, които в продължение на много години са си градили връзката, не говоря само за тези две семейства, като цяло, и те са сигурни, че те са заедно. Те се борят за едно и също нещо. Всъщност сега сетих за други двама приятели, които дори мога да ви покажа на снимка. Те един без друг просто би било скучно. Така че ако създадеш този тип engagement, този тип очакване в публиката, брутално е. Ако аз сега имах един човек до мен, да се допълваме фразите, да водим като диалог, докато правим това видео, би било много интересно. Наистина би станало още по-интересно. Особено ако той като мен е по-така разговорлив и динамичен и можем бързо да стреляме няколко шегички, когато гледате примерно Господари на ефира или Комиците, давам ви точно тези предавания за пример. Вижте как тези двамата, Зуека и другия, забравях как се казваше, вижте как те си допълват шегите. Един импровизира някаква шега, но другия хваща и я допълва. Те един без друг не че няма да са забавни, но заедно са просто една бомба. Аз се пръскам от смях, когато ги гледам, не за друго, защото си давам сметка, че те импровизират примерно за да замажат положението, обаче ми се получава толкова добре, че ти просто им прощаваш за грешката. Ето още един пример, в който повече от едно лице виждаме като бранд и които са постоянно заедно. Така че, надявам се, съм отговорил пълно и качествено на този въпрос. Ако все пак нещо не е ясно, просто го напишете като въпрос в коментарите, ще се постарая да отговоря. А ако наистина е много интересен въпрос или казус, с удоволствие ще направя едно друго такова видео, с което, отговаряйки ви, да мога да помогна и на други хора, и те да могат да се възползват от този отговор. Окей? Това беше всичко от мен за днес. Аз съм Юлиан Маринов. Посетете, ако искате, уебсайта ни flashgate.co, където можете да видите снимки на няколко бранда, които са с повече от едно лице, ако отидете на фотография, бизнес фотография. Там можете да видите нещо такова и да видите как се представя и на снимки това. Окей? Довиждане и до следващия път. Чао!